Да купуваш хранителни продукти в България може да бъде и доста стресиращо. Особено ако човек гледа телевизия и чете вестници. Ежедневно ни заливат какви ли не скандали, широко отразени от медиите. Някои от тях са наистина плашещи, като този. Деца влизали преждевременно в пубертета заради консумацията на пилешко месо с висока концентрация на хормони. За виновник изданията сочат женския полов хормон естрадиол, който се давал на пилетата, за да наедряват по-бързо. В Европа за сега само в Швеция и Дания поддържат точни данни за антибиотиците, които използват. Не е тайна обаче, че цялата производствена система се крепи на тях. Дали да се доверите на предлаганото в супермаркетите или пък не, избирате сами. Запознати уточняват обаче, че контролът на агенцията по храните обхваща само 20% от месото, което се предлага на пазара в България. Останалите 80% са внос. В страната ни не се произвеждат достатъчни количества, които да покрият нуждите на отрасъла. През първите 7 години от членството на България в Евросъюза, животновътството беше оставено буквално на произвола на съдбата от управляващите, без жизнено необходимото за оцеляването му субсидиране. Затова сега основно разчитаме на внос, на предимно испанско месо или поне така е по документи. Сланината пък най-често се внася от Унгария и Полша. Това, че свинското месо идва от Испания, не значи, че е произведено там. Най-големият вносител на месо в Европейския съюз е Чили. И вероятността вносните мръвки да са произведени в Южна Америка е доста голяма. Или пък да идват от друга, по-близка или по-далечна точка на света. Проблемът не е в това къде точно е произведено месото. Очевидно контролът е занижен, а понякога направо липсва. Всички още помним скандала с конското месо, който тресеше Европа през миналата година. Представено за ковеждо и продавано като такова в редица западноевропейски държави, след края на мащабното разследване, което беше широко отразено от медиите, се оказа, че голяма част от това месо е дошло в Европа от далечен Китай. Скандализиран, Брюксел реши най-сетне да сложи нещата в ред с изготвянето и прилагането на нови, стриктни правила в етикетирането. Те предвиждат да се отбелязва произхода на месото и задължително страната, в която е заклано животното. Така потребителите могат поне малко да бъдат спокойни. И има защо. Аферите в сектора следват една след друга. Последният голям скандал с внос на старо месо в България гръмна през 2006 година. Тогава в страната ни бяха внесени и за жалост изконсумирани в по-голямата си част във вид на създърма 75 тона 20 годишно ирландско месо. И това в периода, точно когато заради болестта луда крава, вносът на месо от Ирландия беше официално забранен. Но за родните делавераджи очевидно няма нищо свято. Нито живота, нито здравето на сънародниците им. Така че важно е и самите клиенти внимателно да преценяват качеството на това, което купуват. По правило, хората се увличат, когато цените на стоките са примамливо ниски. Дори в Европа, само 15-20% от потребителите пазаруват отговорно, така както всъщност официално декларират. За останалите е важна единствено цената, без да се замислят как е отглеждано едно животно, за да струва толкова малко. И ако така пазаруват европейците, то какво остава за хората на бедна България, чието доходи са най-ниски в целия Евросъюз? Затова е нужно културата на пазаруване и хранене на българина да се промени напълно. За начало, изборът, който всеки прави ежедневно в магазина, трябва да е осъзнат, отговорен и информиран. Така ще живеем по-добре, ще се храним по-пълноценно и най-вече ще сме по-здрави.